Заблеяло ми агънце в Тодорови кошари. За 53 годишната ми дейност в читалището, през 2011 година толкова много ми хареса Румен Димитров, когато дойде да пее на първия ни фестивал, че просто сякаш някакво привличане имаше между него и между нас в читалището. И от тогава до сега той винаги е с нас. В Асеново дойдох за пръв път, като бях поканен да участвам в първия фестивал за банатски вкусотии. И оттам останах доволен и те останаха доволни от моите изпълнения и започнах с тях до днес. Той е един овчар, който красиво пее песните из Балкана и навсякъде, където поеме в равнината. Винаги вземаше първите места и беше на почет от всички и искаха да се докоснат до него. От село Асеново, община Никопол, област Плевен. Той ще изпълни песните на Клала Ненка Седянка и Цъфнало ми цвете ни небе. Обичам да пея всякакъв вид от всякаква фолклорна област песни. Македонски, северняшки най-вече и особено песните на Борис Маршалов. Започнахме да ходим заедно с него, ние готвим, той пее и така хората решиха да ни приемат като едно цяло. Радвам се, че Румен е сред нас, радвам се, че пее песните, които славят България, но най-вече се радвам и се гордея, че той успя да запази едни бабини Минкини песни, пяти през 70-те години от 83-годишната баба Минка Русанова, която ни подсеща, че трябва да пазим историята. Румен пее българските песни, които са останали трайна следа в нашето читалище и в българската общност като фолклор. В читалището в село Асеново идвам заради песните, които да мога да радвам хората. Народно читалище Петър Парчевич, 1927 година, село Асеново, община Никопол, област Плевен. Нашата голяма мисия, мисията на читалището е да съхраним традициите на банатската общност, на фолклора на българите по света и където и да са. Момите се любят и небе, докато са млади, щом като стареят и небе, никой не ги търси. Благодаря.